седи крепко, седи без смерт и буди война. Седи Бог, седи крепко, седи без смерт и буди война. Седи Бог, седи крепки, седи безсмертни, помилуй нас, слава Отцу и Сину и Святому Духу, ние присти во веки веков. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, владико прости беззаконие наши, седи и посети и изцели немощи наши, а имене Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ние присти во веки веков. Отче наш, че чести на небесех, да светится име Твое, да приведе царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси и на земли, хлеб наш насущни и даш нам днес, и остави нам долги наши, а яко живи оставляем должником нашим, и не введи нас во изкушение, но избави нас от лукавого. Дойдете да се поклоним на Царя нашия Бог, дойдете да се поклоним и паднем пред Христа, Царя нашия Бог. Дойдете да се поклоним и паднем пред самия Христос, нашия Цар и Бог. Благославя е душа моя Господа, Господи Боже мой, Ти си дивно велик, слава и величие си обречен, Ти се обличаш със съклина, като здрека, простираш небесата като шатра. Ти градиш над водите Твоите горни чертози, правиш облаците Своя колесница, шествуваш върху ветрени криле, Ти правиш ветровете Свои ангели, огнените пламъци Свои служители. Ти си поставил земята на твърди основи, тя няма да се поклати навеки, покрил си я с бездна като здрека, води сух на планини, до Твоята заплаха те бяга. От гласа на Твоя гръм бържа отминават, възлизат по планини, слизат в долини на място, което си им определил, Ти си турил предел, който няма да приминат и няма да се върнат, да покрият земята. Ти прати извори в долините между планините, казват води поят всички полски зверове, дигите осли отоляват жаждата си. При тях обитават птици небеси, сред клопот издават глас. Ти пуш планините от своите височини с плодовете на Твоите дела, се насища земята, Ти правиш да расте трева за добитъка и злак за полза на човека, за да произведеш и земята храна и вино, което весели сърцето на човека и дърво и масло, което блести лицето му и хляб, който укрепява сърцето на човека. Насищат се дървета на Господни кедрите ливански, които Той насъди по тях, птици си правят гнезда, едите са жилище на щъркелите, високите планини на сърните, каменните скали, убежище на зайците. Той направи водата да определя времената, слънцето знае своя заник, Ти простираш шумата и става нощ. През нея ходят всички горски зверове, лъговете рикат за пляшка. И искат от Бога храна за себе си, изгрява слънцето и те се събират и лягат на своите леговища. Човек отива по делата си и по своя работа до вечерта. Колко са многобройни делата Ти, Господи, всичко си направил, премъдро земята е пълна с Твои произведения. А това велико и пространно море, там има безброй млечуги малки и големи животни, там плавак, кораби, там е Оленевия танк, който си създал да играе в него, всичките от Тебе чакат, да им дадеш храната, о време даваш им. Приемат, отваряш ръката си, насищат се с благо, скриваш лицето си, объркват се, отнимаш духа им, убират и в пръста си се връщат. Правиш, духа си създават се, и Ти подновяваш лицето на земята, да бъде Господу слава навеки, да се весели Господ за делата си. Погледне към земята и тя се тресе, допре си до планините и те немят. Ще пее Господу през всичкия си живот, ще пее на моя Бог. Докле съществувам, нека му бъде благоприят на моята песен, ще се веселя Господа. Да изчезнат грешниците от земята и да няма вече беззаконници. Благославя и душу моя Господа, слънцето знае своя заник, Ти простираш шамата и става нощ. Колко са многобройни делата Ти, Господи, всичко си направил премъдро.
Слава Отцу и Сину и Святому Духу и ние присни во веки веков. Аминь. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Господи, помилуй. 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 Господи, познай глас первый. Господи, познай Теосвящения. Освящения, Господи, Господи, да исправиться молитва моя, яко вино пред Тобою. Боже, я веру. Господи,
Троице поклоняем.
ти езици. Похвалите го си, люди, во пророцех возвестим ли си нам по спасения. И во апостоле во сия спасе наш благодат духа Твоего. Ти еси Бог перви, ти и поси и вовеки ти еси и Бог наш. И ако твърдите милост е гола нас и истина Господня пребивает вовек, во дворех Твоих, Господ, Йо Тя спасе мира и преклоко. Вечер и утро и помодре и на всяко время благословлю Тя, Господи. Измени стемнити душу мою, исповедати ся имени Твоему. Во дворе Твоих, Господи, верни и колена души и телес преклоше. Воспеваем Тя безначалного Отца и со безначалного Сина и со присутствующего и пресвятаго Духа просвещающего и освящающего души наша. Мене тут праведници, донде же воздаси мне. Троицо едино сущною и песно словим Отцу и Сина со Святим Духом. Тако бо проповедаши си пророци и апостоли смученики. Слава Ирине, глас осни. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Amen.
Jesus.
Тя слави. Вечерни прохиме. Господ воцари си я в лепот облече ся, облече се Господ си в трепоя за ся. Господ воцари си я в лепот облече ся, ибо утвърди вселеною и еж я не неподвижи ця. Господ воцари си я в лепот облече ся. Из книга числа чтение. Рече Господ на Мойсея: събери ми 70 мъже измежду старейшините Израилеви, за които знаеш, че те са негови старей и надзиратели, и доведи ги при скинията на събранието, за да застанат там заедно с тебе. Аз ще сляза и ще говоря там с тебе. Ще взема от духа, който е отгоре ти, и ще възложа върху тях, за да носят заедно с тебе товара на народа, а не само ти да го носиш. И събра Мойсей 70 мъже измежду стареите народни и ги постави около скинията, и Господ слезе в облак и говори с него, и взе от духа, който бе върху му, и даде на 70-те мъже старейшини. И когато слезе върху тях духът, те наченаха да пророчестват, но сетне престанаха. Двама от мъжете бяха останали в стана, името на единия беше Елдат, а на другия Модат, но и върху тях бе слязал духът. Те бяха между записаните, само че не излизаха при скинията, и те пророчествуваха в стана. Притече се един юноша и яви на Моисея и каза: Елдат и Модат пророчестват в стана. В отговор на това Иисус, син на Вино, служител на Мойсея, един измежду неговите избрани, рече: Господарю мой, Мойсее, забрани им. Но Мойсей му рече: Нима забиждаш заради мене? О, да бяха всички от народа Господен пророци, и да им пратеше Господ своя дух. Из пророчеството на Исаи на Иоиля чтение. Тъй казва Господ: че да си онови, радвайте се и се веселете у Господа вашия Бог, защото Той ще ви даде дъжд умерено и ще ви праща дъжд, ранен и късен, както попреди. И ще се напълнят гумна с жито, и ще се препълнят чебри с гроздов сок и дървно масло, и ще ви отщетя за ония години, които изпоядоха скакалци, черви, бръмбари и гасеници, голямата ми войска, която пратих върху вас. И до насита ще ядете и ще се насищате, и славите името на Господа вашия Бог, който чудно нещо извърши с вас, и няма да се посрами моят народ вовеки. И ще познаете, че аз съм посред Израиля, и аз съм Господ, Бог ваш, и няма други, и моят народ няма да се посрами вовеки. И ето, след това ще излея от моя дух върху всяка плът, и ще пророкуват синовете ви и дъщерите ви, старците ви ще сънуват сънища, и момците ви ще виждат видения. Също и върху роби и робини в оня ден ще излея от моя дух. И ще покажа личби на небе и земя, кръв, огън и стълбове дим, слънцето ще се превърне в тъмнина и месечината в кръв, преди да настъпи денят Господен, велик и страшен. И тогава всеки, който призове името Господне, ще се спаси. Пророчеството на Иезекииля чтение.
Господ. Ще ви взема и с народите, ще ви събера от всички страни и ще ви доведа във вашата земя. Ще ви поръся с чиста вода и вие ще се очистите от всички ваши скверноти и от всички ваши идоли ще ви очистя. Ще ви дам ново сърце и нов дух ще ви дам. Ще взема и с вашата плът каменното сърце и ще ви дам сърце от плът. Ще вложа във вас моя дух и ще направя да ходите по моите заповеди, да пазите и изпълнявате моите наредби и ще живеете на земята, която дадох на отците ви и ще бъдете мой народ и аз ще бъда ваш Бог. Господи, Христос и во веки веков.
от них непрестанно си те глаголем. Духа Твое, го свята, го не оти ми от нас. Молим Ти, сяче, не отвержи мене лица Твоего. Царю небесни, отечителю, душе и сокровище благи и жизни подателю. Приди и вселись явни и очи слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Язычи иногда возмещаяся, дерзости прависто потропления. Язычи жаление умудришася. Слави ради Боговения, тамо осуди злочестивия погрешением. Просветил ест Христос рибари духу, когда упразднися безгласие к мучению. Обновляется со гласие ко спасению душ наших. Сына, пускай спорят, дарю смену, да си смирно, да жето получили. Спасение.
свети безсмертни, помилуй нас, свети Бог, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас, слава Отцу и Сине, Святому Духу, и Христи, Майки, Веговани, Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владико, прости беззаконие наше, свети и посети и изцени немощи наши, а имене Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, слава Отцу и Сину и Святому Духу, и Христи, Майки, Веговани, Отче наш, Иже, еси на небесе, да святит се име Твое, да приде царствие Твое, да бъде воля Твоя, и ако на небеси и на земни хлеб наш, да суши и даш нам днес, и остави нам долги наши, и ако же ми оставляй должни кога наши, и не пери нас во изкушение, но избави нас от лукава да го. Яко те царство и сила и слава, Отца и Сина и Святаго Духа, и присно и вовеки веков. Амин. Благословен си, Христе Боже наш, иже премолил ти я грех, низ пославим Духа Святаго, и те ми улоблен семенною, благословящаго и нуждаго.